Той не хап, спряда там. Дългата да закапани. Затвори вратата. Сега не е толкова хубаво. Като се разделени. Здравей. Здравей. Видеоклип ли правиш? Да ги снимам. Моята не вярва, че имам жива музика, викам тя, че пусна жива музика. Отбора отдолу на планината. Ще вземете и жените си друг път, но нека с това. Не, тя ще да дойде. Моята го беше тя да Добре, живите бе. Тя ще да дойде, обаче тя в последния момент каза, вика, дай, вика, има зачетене. Малката и заради той. А тук иначе е страхотно много хубаво направиха този такова. Да. Той момиче от Оризари. Оризария на кънче, там имото.